Новата военна доктрина на Украина обявява Русия за основен враг на страната. Проектът е одобрен от Съвета за национална сигурност и предстои да бъде утвърден от президента Петро Порошенко. Доктрината изхожда от принципа, че е много вероятно срещу Украина да бъде използвана военна сила. Киев се отказва от извънблоковия статут и възобновява курса към евроатлантическа интеграция. До 2020 година трябва да се осигури пълна съвместимост на украинските въоръжени сили с армиите от НАТО, се казва в изявление на украинския държавен глава, разпространено от неговата пресслужба. Сърбия няма да издига стени по своите граници, за да спира имигранти, заяви министърът на вътрешните работи Ивица Дачич. Той обаче призова Европейския съюз да определи ясно политиката си спрямо бежанците. Дачич нарече несериозна сумата от 1 700 000 евро, колкото Евросъюзът е предназначил за решаване на проблемите с имигрантите в Сърбия и Македония. Непознат до този момент в България вредител е унищожил храстите от чимшир в морската градина във Варна, както и в много от градините в региона. Антуанета Тончева от общинското предприятие Дезинфекция, Дезинсекция и Дератизация обясни, че става дума за малка пеперуда, пренесена вероятно с транспортни средства от Китай и Далечния изток. Сега има перспекталис. 2007 е установен в Германия. Идва от далечния Китай, далечен изток. Те са много нападателни, обикновено са полифаги, но този го дават поне по данни, че е специфичен вредител най-вече на чимшира.